Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Въпрос на Цветомир Цачев, който търси коментар относно представянето на Нико Росберг през 2016 година, как успя да победи Хамилтън, какви психологически игри е играл върху него и достойна ли в крайна сметка беше неговата победа, каква била атмосферата в Мерцедес. Значи, Нико Росберг беше в отбора на Мерцедес преди да дойде Хамилтън. Нико Росберг имаше изградени много добри връзки вътре в отбора на Мерцедес и с идването на Хамилтън той вече не беше центъра на вниманието така, както беше дори когато негов съотборник беше Михаел Шумахер. Росберг, за разлика от Ботас, е много по, как да кажа, много по категоричен в изискванията си към отбора и не беше никак доволен от начина, по който двамата бяха третирани още преди 2015 година. След събитията на СПА, в някои други ситуации, изобщо не беше щастлив от факта, че той в някаква степен трябва да изпълнява ролята на втори пилот. Защото каквото и да си говорим, в Формула 1, тогава, когато има двама първи пилоти, винаги има конфликт. Или в момента няма конфликт, защото Ботас прие ролята да бъде втори пилот. Напълно логично на фона на представянето му, особено през 2020 година. При това и той в някаква степен се опитваше да се състезава с Хамилтън. Росберг, познавайки Хамилтън от много-много години, те имат една много интересна лична история, връзки помежду си в различни отбори. Росберг, за разлика от Ботас, беше абсолютно наясно, че за да победи Хамилтън, трябва при всички случаи да има и поне половината отбор на своя страна, за да стигне до успеха. Той имаше изисквания за смяна на екипа, за избор на стратегия предварително, преди всяко едно състезание, която да бъде абсолютно ясно разписана, така че да не бъде всичко в следствие на конкретната ситуация и така, че той да бъде в губещата позиция, така както става с Ботас. Така че просто той налагаше много по-различен начин на работа вътре в самия отбор, отколкото това се случва с Ботас. Просто атмосферата със сигурност е била много по-напрегната, отколкото е в последните години, но така е, когато този пилот, който иска да успее, стига до успеха. Факта, че Росберг стигна до титулата благодарение на една повреда в колата на Хамилтън в Малайзия, е безспорен. Но това е част от Формула 1. В крайна сметка не беше само това състезание. Росберг беше в състояние да стигне до този двубой с Хамилтън, или до това състезание в Абу Даби, когато Хамилтън го поднасяше на Фетел да го изпревари само и само да се смени титлата, което също категорично демонстрираше до каква степен отношенията са изострени между тях. Така че това е част от Формула 1 и за мен е достигането до титлата, аз мисля, че сме го коментирали друг път, винаги е свързано както с чисто пилотски качества, така и с качество на характера, с битка, с способност да издържиш на свръхнапрежение, да се опълчиш по някой път на ръководството, дори на отбора, защото виждаш, че интересът твой е нарушен. Нали? Тогава, когато те казват, когато пилота постави свой интерес над този на отбора, обикновено си отива, така стана и с Росберг, но в крайна сметка, за да си извоюваш позицията, да си шампион и да стигнеш до това нещо във Формула 1, трябва да имаш характер. Много пъти сме виждали пилоти, които имат страхотни качества, супер бързина, но нямат постоянство, примерно, или нямат тая твърдост в голямата битка. Росберг демонстрира много остри реакции срещу някои от решенията в отбора и знаете, че примерно след това, което стана между него и Тото Волф, и Хамилтън и Тото Волф, нещата се промениха много. И не случайно Тото Волф в последните години, или примерно многократно и на въпросите сега и за Джордж Ръсъл и така натам, реагира по този начин, защото за Тото е важен успеха, отборния успех. Вижда, че Хамилтън е водещата фигура, най-силният пилот, няма как
да разрушиш това състояние на отбора, вкарвайки някой, който е амбициозен, който иска да спечели, който ще направи всичко, за да постигне целта си. Така че това е за мен разликата между двамата. Даже в някои отношения, може би, Ботас може и да е по-бърз. Той в най-малка част от някои уикенди показва страхотна скорост, печели, изпреварва Хамилтън в квалификация с една и съща кола, но цялото това желание, ако щете, за успех, неговата философия е различна. Аз съм си говорил с Ботас. Ботас казва, че той, нали, ще спечеля с чиста скорост. Това просто не е възможно. Няма как да стане в футбол, който и според мен затова и загуби толкова много резултати през последната година. А за отбора на Мерцедес нещата се получиха повече от добре, както и за Хамилтън, разбира се. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.